Здравей! Щом гледаш това видео, значи искаш да научиш повече за мен и за това, коя съм аз. Аз съм Надя и като всеки един от нас съм дошла на тази земя, за да си уча уроците. И докато си учих уроците, осъзнах, че колкото по-съзнателно присъствам в този живот, толкова по-леко ще преминавам през тях. И така започнах да се интересувам от различни философии. Таро, фъншуи, тибетски пеещи купи, нумерология, йога. Всичко това почна да става част от моето ежедневие и така осъзнах, че живота ми е много по-лек, много по-цветен и че аз преминавам през уж трудностите с много лекота. И така се роди моята терапия "Красив живот с Надя", в която ще те науча да усещаш тялото си, да слушаш душата си и да се доверяваш на сърцето си. Ако искаш да работиш с мен, запиши се на един безплатен 30-минутен разговор и така ще усетиш дали аз съм човека за теб.